През 13-14 век наричали хълмистата равнина между Черно море и Дунав, отвъд линията Силистра-Батова, Каравунска земя. През втората половина на 16 век византийският хронист Скилица споменава, че местните хора именували земята между Дунава, Балкана и Черно море земя на стоте хълма. В края на 19 и началото на 20 век, когато се създава новата българска държава, по редица исторически и икономически причини, започва да наричат Южна Добруджа, Златна Добруджа, най-вече заради природните й дадености, които я превръщат в житница на България, хлебородна майка, златна земя, но и заради природното богатство, красота и щедрост. Едно от райските кътчета, които създава образа на Южна Добруджа, като благословено пространство и земен рай, е езерото Сребърна. То е най-голямото езеро, разположено в Долнодунавското поречие, в живописната югозападна част на Айдемирската низина и се намира на 17 км от Силистра и на около километър южно от Дунав, непосредствена близост до село Сребърна. Езерото е по пътя на прелетните птици между Европа и Африка, Via Pontica. За тях то е място на гнездене, почивка, миграция, зимуване. Живописното езеро е сякаш естествено защитено. Приютено в низината между хълмовете Коджабаир, Поляната, Чумлека, Караборун, а на север, отделено с мочурлива ивица от Дунава, то привлича с мистична красота и мами погледа с сребристите си отблясъци на привидно спящите води, които създават илюзия за водно огледало. Произходът на поетичното име се крие някъде в миналото. Местните хора ни разказаха различни легенди. Дали потопената лодка със сребро или храбрият прабългарски хан Сребрист, или някогашната река Сребренска, чието води се вливали в езерото, или магическата красота на посребрените езерни води, когато пълната луна се оглежда в тях, са родили името. Всички варианти са еднакво красиви и с еднаква сила внушават усещането за ценността на това природно богатство, с което е надарена Добруджанската земя. Изследователите на историята на езеро Сребърна твърдят, че първият, който оценява неговата уникалност и я прави обществено достояние чрез книгата си «Дунавска България и Балканът», е австро-унгарският учен, пътешественик, художник, археолог и писател Феликс Каниц. От българските учени пръв оценява феноменалното в Сребърна природолюбителят Алекси Петров, който прави проучвания и заснема колониите от гнездещи птици. Именно той създава първия научен популярен филм за Сребърна «Във водите на Сребърна». Благодарение на неговата инициатива и усилия, през 1948 година с постановление на Министерския съвет езерото Сребърна получава статут на резерват. Сребърна е обявена за резерват, както повечето посетили музея знаят, през 1948 година. Това е първия български резерват в годините на така наречена народна власт някогашна. И тук искам да отделя едно отворена голяма скоба за човека Алекси Петров. Това е един наш естествоизпитател, работил по това време в тази сфера. По професия той е бил фармацевт и имал цяла верига от аптеки в София. Като всички приходи, една огромна част от приходите, Алекси Петров е давал за изграждането на Националния природонаучен музей. Водил е десетки експедиции в Бяло море и сега, ако отиде човек в Националния музей на булевард Руски, ще види, че поне половината експонати, морски експонати, са от Алекси Петров. Взел е нещо предвид явно човека, защото още 1948 година излиза постановление на тогавашното Министерство на горите и земеделието и горите и Сребърна става резерват за птици. Езерото Сребърна е в центъра на биосферен резерват Сребърна. В границите на обекта на световното наследство се опазват езерото и езерна екосистема.
с площ от 638 хектара, защитени допълнително от около 600 хектара буферна зона. В него при естествени условия гнездят, отлитат и долитат птици, удивителни със своето разнообразие. За спецификата на биосферния резерват и за това как той става обект под защитата на ЮНЕСКО, разказва доктор Росен Илиев. По линия на ЮНЕСКО, 77-ма година, както ви казах, Сребърна влиза в програмата МАП на ЮНЕСКО, човека и биосферата, и тогава е включена в списъка на биосферните резервати. Много малко хора знаят какво е биосферен резерват. Това ще рече генетична банка. По това време еколозите в ЮНЕСКО не са мислили в много розови багри за бъдещето на планетата. Те са знали, че един ден тая природа ще бъде съсипана, и още от тогава са започнали да подготвят такива обекти от типа на Сребърна, където да запазят растителност и флора и фауна, и един хубав ден, когато някой някога реши да възстанови някое старо блато, от Сребърна може да си вземе тръстика, може да си вземе минзухара, другото, третото, петото и доколкото може и птици. Фактически биосферен резерват е генетична банка. От този тип резервати в ЮНЕСКО има включени и планински резервати, други влажни зони, нали, подобни на Сребърна, реки, и всичко, що се казва резерват, може да бъде биосферен резерват. По това време, сега не знам как е, малка България беше на второ място в света по брой на биосферни резервати. Изумително. Имахме 17 биосферни резервата, а на първо място бяха Щатите с 24. Можете да си представите какво нещо е Сребърна. Нали, попитахте ме какво е уникалното. Ето го уникалното. Нали. Един от тези 17 наши биосферни резервати. В последствие едно от нещата е Сребърна, например, е орнитологично важно място в Европа, което е също по линия на ЮНЕСКО. Бих казал, най-голямата звезда на пагона на Сребърна, това е, че през 83-та година беше включена в Световния фонд на културните и природни паметници. Това е, бих казал, най-голямото и най-сериозно международно признание на резервата Сребърна. Освен птичето богатство, резерватът поддържа 22 редки, уязвими или защитени вида животни и растения, съгласно Европейския червен списък на глобално застрашените животни и растения, и 149 вида, съгласно Червената книга на България. Резервата Сребърна е място, което е известно от цял свят. Едно наистина космическо място, би го нарекла аз. Място, в което всеки, идвайки тук, би се почувствал зареден с положителна енергия. Онова, което прави езерото Сребърна уникален природен обект, са птичето богатство и разнообразие и плаващите тръстикови острови, наричани от местните хора кочки. В пролетния период, когато в езерото се вливат буйните черешови води от Дунава, езерото сякаш оживява по таинствен начин, защото движението на кочките променя облика му за часове. С тази своя способност то напомня мита за древногръцкия бог Протей, който можел да променя своите образи непрестанно и така всъщност бил неуловим. Тези плаващи тръстикови островчета са не просто живописен елемент в Сребърна. Те имат и прагматична функция, защото са изключително подходящи за гнездене на различни птици. Способността на кочките да се движат ги прави практически почти недостъпни за наземни хищници и ги превръща в естествено защитени плаващи пространства, независими и от колебанията на водното ниво. Тръстиката, която виждате от шосето, 3/4 от нея, всичкото това не е вкоренена тръстика. Това са плуващи огромни острови, които при ниски нива просто сядат на дъното и при по-високи нива се откачат. Това нещо никога не може да потъне, защото то е като сал. Пеликаните имат десетки, стотици декари площ, където могат да гнездат, ако се случи нещо,
там, където в момента гнездува. В периода на засушаване кочките спират своето движение, но ограждат малки водни повърхности, микроезерца, в които животът на птиците, скрит от човешките очи, продължава с една възхитителна устойчивост. Сребърна е орнитологично важно място в Европа. Тя е част от пътя на прелетните птици, тъй като е разположено на главно миграционно трасе Европа-Африка и дом за близо 220 вида птици, от които близо 99 са гнездищи. Ето какво разказва Елена Илиева, директор на Природно-научния музей. И веднага ще отворя една скоба и ще кажа, на територията на България има регистрирани около 420 вида птици. А тук на територията на резерват Сребърна могат да бъдат видени около 220 вида от тях. Тоест малко повече от половината присъствие на птичето богатство на България може да бъде засечено тук. Но от тях около 90 вида водоплаващи, заради които Сребърна е станал резерват и заради които е известен в цял свят. И останалите са нощни, дневни, пойни и какви ли още не. Разбира се, това видово богатство ни прави щастливи, защото можем да го предложим на хора от цял свят. Тези факти представят Сребърна като птичи рай, тъй като там са намерили приют повече от половината видове, характерни за тези географски ширини. Затова вероятно и Феликс Каниц го назовава Елдорадо на блатните птици. Емблематични за Сребърна са кадроглавите пеликани. В Европа кадроглави пеликани има още само на три места – в делтата на Дунав, делтата на Волга и високопланинското езеро Микра Преспа в Гърция до границата и с Македония и Албания. Сребърна от незапомнени времена гнезди колония от 60 до 100 двойки. Те снасят обикновено по две яйца, но оцелява най-често едно малко, което добива полова зрялост след 3 години. Кадроглавите пеликани отлитат за топлите страни още в средата на юли и началото на август към Средиземноморието, но не гнездят там. Пеликаните останаха, символа на Сребърна остана, все още са добре се крепят, грижите са много големи от всички посоки. Съдейки по числеността, фактически колонията е добре. Значи последните 30 години 120 пеликана ги имаме всяка година. Идват, това са 60 двойки, мътат тук, нали, отглеждат се малките. По време на пролетните и есените прелети от тук минава и розов пеликан, който за съжаление в категорията изчезнал вид в Червената книга на България. В биосферен резерват Сребърна могат да се видят 6 вида чапли – блестящ ибис, корморани, черен щъркел, гморец рогач, ням лебед, земеродно рибарче и много други. Любителите на природата имат възможност да се наслаждават на тази щедра красота и многообразие, съзерцавайки и изучавайки ги от наблюдателните площадки, изградени по екопътеката, която опасва езерото. Любознателните обаче имат най-добър шанс от Природно-научния музей, в който има видеовръзка и монитор за наблюдение на пеликаните и другите обитатели на резервата в естествена среда. В музея търсят различни възможности за съхранение на добрите традиции, за привличане на туристи и популяризиране на Сребърна. Какво правим, за да дойдат туристите и да бъдат привлечени от Сребърна? Всяка година, събирайки се екипът на музея в резервата, решаваме да предложим нещо ново. Дали то ще е облагородяване на терена отвън, дали ще е нещо, което да направим вътре в сградата на музея, да предложим нов рекламен материал, или пък дори да направим нещо по-цветно. Грижата за природата е грижа за бъдещето, а тя е свързана с отношението на младите към онези природни богатства, които са и вдъхновение, и провокация към стремежа за познание.
За инициативите, чрез които се популяризира Сребърна сред младите хора, разказва Йорданка Маринова. Се популяризира Сребърна сред младите хора. Искам да кажа, че всяка година в началото на месец юни, обикновено около 5 юни, ден на околната среда, град Силистра е домакин на международен екологичен екофорум под егидът, наречен Сребърна. Домакин на изявата е Обединение детски комплекс в град Силистра, който е правоприемник на дейността на Центъра за ученическо, техническо и научно творчество. Идеята за този международен екофорум се роди през далечната 1991 година, когато тогавашният екип на Центъра за ученическо творчество в лицето на господин Илия Стефанов, колежката Дочка Милушева, аз и моята колежка, която работеше тогава, се зароди идеята да станем домакини на такъв конкурс за ученически екологични проекти. И името тогава го избрахме да бъде ученически симпозиум. Той се провежда вече 31 години и тази година беше последното му издание. В началото ентусиазма беше много голям, имаше много участници. Домакин на самата изява беше Природонаучния музей в Сребърна. Конкурсът се провеждаше в залите на музея, където децата имаха възможност да се докоснат до експонатите в музея, но и да наблюдават самото езеро и неговата уникална красота. С годините се радва много, че този конкурс оцеля, въпреки трудностите. След 2000-та година решихме да разширим обхвата на участието, като поканихме наши партньори от съседна Румъния. През годините сме имали много участници от Калараш, от Констанца, от Гюргево с различни проекти. Искам да упомена тук, че нашите румънски приятели винаги са представили научни проекти на много високо ниво, което ни правеше впечатление на всички. Нали? Радвам се, че през годините този конкурс оцелява и се надявам, че за напред ще го бъде. Нали? Няма да затихне. Интересът на децата е много голям, така че радвам се, че нашият център, в момента Обединен детски комплекс, продължава да е домакин на такава изява и да събира деца от цяла България. Редом с младежките конкурси за рисунка и литературна творба, в Обединен детски комплекс създават и младежки екоклуб, в който се разработват проекти по екологични проблеми. От 1996 година към Център за ученическо творчество, сега Обединен детски комплекс, е създаден младежки екоклуб, който носи името Пеликан, тъй като това е символа, нали, на Сребърна. И искам да кажа, че изключително много деца са участвали в този екоклуб. Преди, вярно, че участието беше много по-масово, но сега, въпреки, нали, промените, които се извършват, има пак достатъчно деца, които се интересуват от екологични проблеми. И ние работим по много екологични проекти, някои от тях, които са пряко свързани с Сребърна. Тъй като в нашия град, нали, научните работници са малко дефицитни, ние видяхме в лицето на госпожа Веселка Цавкова, хидробиолог в екологичната станция на БАН, човек, който може да ни помогне и да направи достъп до научните изследвания, достъпни за децата. През годините сме имали много екипи, които са работили по екологични проблеми, свързани с Сребърна. Така че това са сътрудничество с научен работник, който се занимава в сферата на научните изследвания на езерото, е много полезно и много деца са се докоснали до научното, до невидимото в Сребърна. Тоест, до това, което се вижда, но зад него се крие нещо друго, което дава обяснение за всички неща, които се случват. Един от най-добрите научни ръководители, които успяват да привлекат, мотивират и запалят младите хора по проекти с екологична проблематика, е Веселка Цавкова.
Сферата на научните ми изследвания е зоопланктон. Казват за сребърна, че е елдорадо на блатните птици. Аз бих казала, че е елдорадо на сладководния зооплантон. Нямаме друг обект в България, който да е толкова богат на сладководен зооплантон, както на сребърна. И понеже работя от дълго време, имах възможността да уловя динамиката на зооплантона при променлив режим на река Дунав, защото по горното течение на реката има железни врата, които спират течението и много променят режима на река Дунав. А когато пък режима на река Дунав се промени, се променя режима на водоснабдяване на езерото. Като има различен режим на водоснабдяване, се променя динамиката на зооплантона и това в годините показва едни много интересни зависимости, които в момента ще ви спестя. Затова в годините се научих да надавам по едно ухо към Силистра и в ОДК, понеже се навъртат много много ученолюбиви деца. Да. Те проявяват интерес към науката и подпомагайки техните изследователски дейности, аз всъщност си правех, как да кажа, емоционално се допълвах моя свят. Светът на зооплантона е много, много труден, много невидим, само под микроскоп се вижда, но е изключително важен и интересен. И емоционалната част е допълвам, работейки с ученици. Ето и другата гледна точка. Тази на любознателен млад човек, у когото сребърна запалва искрен научен интерес, който години наред работи със своите научни ръководители като изследовател в резервата, използвайки възможностите на STEM обучението чрез съчетаване на наука и технология. И трудът му бива оценен по достоинство. Как се зароди интереса към научни изследвания у един млад човек? Аз посещавам Обединен детски комплекс Силистра още от 5-ти клас в кръжок по химия с госпожа Йорданка Маринова. И тогава се зароди моят интерес към химията с забавни опити. Когато в училище станах 7-ми клас и започвахме да изучаваме предметът химия, аз исках да се хвърля в по-дълбоките води за химичните реакции. И затова започна моят интерес към химията. В началото на 8-ми клас с госпожа Йорданка Маринова и госпожа Веселка Цавкова решихме да започнем настоящия проект сравнителна характеристика на зооплантонните съобщества в езерото Сребърна и в блато Малък Преславец. С този проект участвах и в националният конкурс Млади таланти, който се проведе в два кръга, като в първият кръг се изпратиха проектите в София, като се рецензираха и съответно бях одобрен да го защитя през април месец в София и спечелих наградата да представя проекта в Европейското изложение за млади учени в Румъния тази година, 24 юли. И проектът сме го развивали и разработвали в 3 години, като постоянно, всеки сезон ходихме в двете защитени територии и вземахме проби за изследване на зооплантон и наблюдавахме зооплантона. Защо точно зооплантона? Реших да се хвърля в невидимото, защото именно благодарение на този зооплантон съществува цялата екосистема и благодарение на него съществуват и пеликаните в езерото Сребърна. Ако не беше той да съществува, нямаше как и тях да ги има. Организацията на ООН за образование, наука и култура ЮНЕСКО обединява усилията на човечеството за съхраняването и популяризирането на световното културно и природно наследство. Според определението, дефинирано в Конвенция за опазване на световното културно и природно наследство, приета от ЮНЕСКО на конференция в Париж през 1972 година, природно наследство са строго определените природни обекти или зони,
с изключително световно значение от научна гледна точка, от гледна точка на необходимостта от тяхното съхранение или поради уникалната им природна красота. Един от тези природни обекти, вписани в ЮНЕСКО, е биосферен резерват Сребърна. През 1975 година Сребърна е включена в Рамсарската конвенция за опазване на влажните зони с международно значение. През 1977 година е обявен за биосферен резерват от списъка на ЮНЕСКО. През 1983 година влиза в списъка на паметниците на световното културно наследство и природните забележителности на ЮНЕСКО. Биосферен резерват Сребърна е възможност да се докоснем до девствената природа в една автентична атмосфера, в която се очаква човекът и природата да съществуват хармонично. За хората, избрали Сребърна не само като възможност за професионална реализация, но и за своя съдба, езерото има сякаш някаква мистична сила, която долавят всички, докоснали се до него. Сила, която привлича да се връщаме там отново и отново, независимо от годините и сезоните. Защото с всичките си лица Сребърна е особено пространство, в което сякаш звучи природният пулс и вдъхва упование и вяра в силата и красотата на живота.